Здравейте хора! Преди да започна самото видео, искам да се извиня на всички вас за факта, че през тези 2 седмици нямаше как просто да снимам. Имаше майстори навсякъде. Отделно имах интервю за работа, за графичен дизайн. Обявата беше за графичен дизайнер за социалните мрежи. Миналата седмица ми беше интервюто. След това ми дадаха задание, което трябваше да го направя за 1 седмица. И оттам, разбира се, нали, се замотаха нещата и не можах просто да снимам през тези 2 седмици. Но вече предадох всичко, предадох проектите. Надявам се да им хареса и да ме вземат. И ако не ме вземат, следващите и така. А пък сега вече имам повече свободно време и ще гледам да снимам по-често. Мога да покажа сега горе-долу какво за сега сме направили, да го апдейтна. Ето вижте тази стена, тук цялата. Илян махна ламперията. Всичко е разбито вече от тази част. Значи идеята каква е? Това тук ще стане част от коридора, ще се налее плоча. Отделно тук ще се избие врата за банята. А тази врата, тя ще си остане, тя ще бъде за кухнята. Нататък ще бъде хола. От тук също през прозорчето ще се избие врата. И стаята, която се намира, реално погледнато, към терасата, ето тук ще се избие вратичка, стълбището ще се обърне. Когато се влиза, ще се влиза ето така и от тук нагоре ще се качват. Ще се качваме. Няма да е по този начин стълбището. Добре. Ето кой е прозорчето. Така. Това беше терасата с прозореца. Нямаше как да говоря вътре, защото Илян е в митинг. Сега ще ви покажа и ето тук. Също е махната ламперията от едната част на стената. Нямаше как всичко да махне наведнъж, лека по лека, но тази част вече се изчисти от ламперия. Ето в тези 2 помещения сложиха дограмата също. Искам да ви кажа, че прозорците са много яки. Отпред, от външната страна, като гледате се като огледални, а от тази се вижда абсолютно всичко перфектно. Да не говорим факта, че са за 4 сезона и когато е затворно, когато вънка е жега, винаги усеща толкова топло вътре. Самата къща си явно си има доста добра изолация, защото примерно вънка, ако е 40 градуса, вътре е 30 градуса, без климатик. Вече ако си пуснем и климатика, пей сърце. Но прозорците, самите прозорци не сме ги правили, примерно ние да искаме да са толкова големи. Ние сме взимали размери по старите прозорци. Хубавото на тази къща, че цялата къща беше с големи прозорци. Не се налагаше да се избива, за да се слагат големи прозорци, реално погледнато. От тази страна също сложихме прозорец. Той се отваря от тази страна, не от тази заради вратата. Какво решихме за тези 2 помещения? Значи тези 2 помещения. Това тук ще бъде гардеробна за нас и за София. А тази стая, която е ето тук, тя си е в перфектен размер за детска стая. Това ще е детската стая на София. Така решихме, че по-добре да не пипаме стените, да не ги разбиваме, за да не направим някоя бела. Защото все пак си е стара къща. И така, решихме да не рискуваме. Ще си оставим тази стена. И това ще бъде гардеробна. Ако има пространство, може да сложим и бюрото на Илян с компютъра тук.
Но това ще се разбере в последствие. Тук не сме слагали дограма все още, защото трябва да се изравни пода. Когато го гледахме с Илян колко е крив, значи разликата е 8 см. От тук до долу, нали, тук вече разликата е 8 см, който си е доста. И ще трябва да се излива за маска там, какво се наричаше. И да, общо взето, това е апдейта. Отделно идваха много хора, майстори за банята, която ще се прави. Много духа вятър, ще влезам вътре, защото няма да чувате. Решихме да работим с един човек, който си е от околието, от Айтос. Той е правил бани на повечето места тук в селото и всички са много доволни от него. Сега ще ви покажа кадри и от дните, в които успях да снимам нещо. Да, насладете се на видеото и не забравяйте да се абонирате. До скоро! Чао за сега! Лео! Каква там си поза, която си застанал ти, бе? Ма голям свадър. Голям свадър си ти. Да. Я дай ръчичко. Дай ръчичко. Ужам, беговичката ще ужам на леко. Аз так. Страшен си. Страшен. Трябваше да си сложиш ръкавици. Шпирони. Порезът се проветрява. Чакай да дигна дрехите, че са паднали. Аз не знам ти там как ще я махаш. Мале. Има горе да скара да не ти падне върху главата, бебе. Точно е жената. Чука голяма работа е. Кой го е измислил? Обаче, докато няма, доста работа си свършил.
Страшен си. Ти като ме гледаш така, виждаш ли ме? Или не ме виждаш? Бе, те много лесно падат, бе. Те за кого не съм навесна? Вижте екранчета как стоят точно като за баня. То може и баня да е било тук, защото бая тръби има. Да. Няма се очудя да ти кажа. Вижте, едно точно като замивка се едно имало там. С тези двете екранчета. Мислиш, че просто по-нататък са решили да го правят стълбище? Не знам. Искам само да снимам, да покажа какво се случва. Ред в хаоса да снимаш, а? Там се внася ред в хаоса. Направо е страшно. Аз сутринта бях изкарала кисело мляко и 2 яйца, защото смятам да правя за закуска мекици. Нашите обичат да си хапат мекички. Само ще сложа камерата. Ето тук, като измия купата, защото ще ми трябва. Вчера имаше много силна буря. Ако се чуете защо съм с това, защото не знам какво се случи, ама ми е студено. Трябва малко да се затопля и ще го махна. Якито. Сега прочетах един коментар, в който казва, че само Илян работи, аз пък само стоя, нищо не правя и даже не съм готвила, нинджата сама си готвила. Много забавен коментар. За тези, които не знаят, тази нинджа не е като тези нинджи, дето действително сами готвят. Ами тя е по-скоро, представете си, тенджера на котлон. И аз трябва да правя всичко, реално погледнато, защото тя не се затваря херметически, като е баш стим, деца води под налягане. Това си е една нормална тенджера с котлонче. Така че голяма грешка сте, ако мислите, че нинджата готви сама. Отделно ментата, защото тя беше писала, че една мента такова не мога да гледам, защото е изсъхнала. Ментата е изсъхнала, защото беше много топло предишните дни и просто се попари от слънцето. Както може да видите, басилика и магданоза са си окей. Просто ментата не успя да оцелее. Така че аз какво да направя, че беше топло? Жега. Постоянно. Така. Измих купата, която ще ми трябва да направя мекиците. Предварително, нали, ви казах, изкарала съм си киселото мляко и яйцата още рано. Извън хладилника, защото когато са в хладилника, после като тръгнете да ги правите, не стават такива пухкавки. Така че за тези, които искат да правят бързи мекици с сода, е задължително. Тук цяло за каквито и да е мекици, дали ще е с мая или сода,
Задължително трябва киселото мляко да е на стайна температура и яйцата също. Си смия нинчета. Ето, вижте, това е тенджерата. И ето това е котлончето. Реално погледно, като се сложи тенджерата, котлончето се включва. Това е просто тенджера с котлонче. Ако можеш сама да си готви, ще е перфектно. Ще аз се родя. Ама уви, не стават така нещата. Взела съм си брашното, содата, киселото мляко, двете яйца и сол. Купичката. Само една виличка трябва да си взема и идвам. Вече ми стана топло. Само се сложа. Сложа грейката тук. Така, сега започваме. Ето е. И сега започвам купичката. Фокус към нея. Мен няма какво да ме гледате. Ще сложа тук турбичката. Сега се чукаме яйчицата в купата. Затова пазя турбичката, за да може да си слагам щупените яйца тук в чантичката. Много вятър има, хора. Много. Така. И сега се разбивам яйцата. Хубаво, гледайте да са разбити. Си добавяте и кофичката кисело мляко. Сбърква се. Когато се разбърка сместа, преди да сложите, като се разбърка, аз си слагам сол. Така, преди да сложите содата, трябва да си вземете оцет, за да погасите содата. Не предава аромат на сода мекицата. Взимам си по принцип една кафяна лъжичка за содата. И сега добавя малко оцет. Като кипне така, си го добавяте в сместа. И бъркате. Даже още малко сол ще се добавя. Така. И сега е време за брашното. Слагаме брашното. И бъркате. Значи измих се ръцете, защото
го направихме. Сега чакаме 10 минутки да минат и след това започва и самото пържене на мекичките. За сега ви оставям, защото трябва да сложа камерата малко да се позареди, няма много достатъчно батерия. И след това ще продължа да снимам. Така че до след малко. Сега се оправих и сега ще ходя до магазина да пазарувам, докато стане сместа, защото тя трябва да постои горе-долу около 10 минутки. Оставих камерата за зарежда вътре, за да имам батерия после да продължа да снимам. За сега снимам с телефона ми. Но според мен качеството на снимане с телефона също е добро, не е толкова лошо. Вече няколко клипа направих само с телефона и беше добре. Освен, че много бързо се мърда камерата. Но всичко останало си беше окей с качеството на видеото, на самото видео. Изпърках маската там, където бях изцапала с брашното. Чакам само София да си сложи чехлите, защото иска да дойде с мен. И отиваме заедно до магазина сега. Има ни бокуци, които трябва да събера в чантата. Това го е съборило грозното, мамо. Хайде да ходим. Хайде. Mama, because of Защо? because of the strong wind, it blew my food there. Така ли, мама? Дано днеска да няма такъв силен вятър като вчера, нали? Да. Малко си беше страшничко. Сега отиваме. И до сега ще спра да снимам. До после. Значи сега, това е което остана от сместа. Ето ги тук мекичките. Другите се пържат в момента. Отделно за Софчето направих и буктички. Това е мястото, за което ви разправях за комплексът Полица. Както може да видите, е много красиво мястото с уникална гледка. Има си кът за децата да си играят. Тук има детски басейн, по-малък басейн, по-голям басейн за тези, които обичат да плуват. И също така има място, където да се излежавате на пясъка. Сега в момента няма никой на пясъка, но по принцип тази зона също се ползва. Тук може да видите. И гледката от басейна. Уникално е. Така че препоръчвам на всички да го посетите това място, защото е много красиво. Я плувай да те снимам. Браво. Голяма пловкиня си.